السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Usman bin Mazun za него разказвайки свърших своя реч проповед, че той беше прогребен в Джаннатул Баки. Той беше първият човек, който беше прогребен. Джаннатул Баки основание за това и за началото, като ние имаме в историята писано, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато пристигна в Медина, там имаха много гробища, които бяха от евреите и арабите от различните племена. Те също имаха своите гробища и Медина беше разделен на различните части и племена, и всяко племе в своето място те правиха гробове на своите хора в откритите места. Аба гробище беше много известен. Племе Бану Зафар и Бану Салма, те имаха своите гробища. И в другите гробища Бану Сада те имаха гробище. И след това Сукун Наби, там където има основа за джамията Наби, там имаха няколко гробове за които вярваха в идолите. И най-известният един гробище беше много известен, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям взе това място за гробище за мусулманите. И това стана известен и отдалечен от другите, които ще стане винаги за място това гробище. Хазрат Убайдулlah бин Аби Рафия каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям търсеше едно място, където мусулманите трябва да бъдат погребени. Затова пророк саллалаху алейхи ва саллям той гледа различните места. Бакиул Гаркат беше благословен, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че Бог ми дал заповед, че трябва да Бани Акад трябва това място да избира за гробището. Бакиул Хабхаба също беше името на това място. Там бяха много дървета от Гаркат и другите. Там бяха много насекоми. И насекоми, когато имаха там, заради мръсотия или другите неща, така изглеждаше, че има дим. Най-първо, който беше прогребен там,
както преди ви казах, че Хазрат Усман бин Мазун беше. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и остави един камък на главата на гроба и каза, че той отиде преди нас. И след това, който беше мъртъв и починал, хората питали, че къде да погребваме на него. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че нашия Усман бин Мазун, който отиде преди нас, до него Баки на арабски език има, където има много дървета в град Медина. Това място Бакиул Гаркад беше това място известен, защото там бяха много дървета от Гаркад. Освен това, там няколко други растения също имаха. И това място също е известен като Джаннатул Баки. Джаннат означава градина или рая. Затова в хората, които не знаят арабски език, те казват Джаннатул Баки. Това е място. Абдул-Хамид Кади Сахаб е написал това. Той каза, че не трябва да забравим, че арабите за своите, те казват за своя гроб Джаннат Бакар Баки. Това е много известен това име, което в арабите, които в селата живееха. Това име е известен при тях. Хазрат Салим бин Абдулла от своя баща каза, че когато някой починал, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че изпратите на него нашите братия, които отидоха преди нас. Усман бин Мазун беше много добър човек, който отиде преди нас. Хазрат Ибн Аббас каза, че когато Усман почина, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде при тялото му. 3 пъти той се навежда на него и навежда неговата глава и каза, че Абу Сайб, нека Бог да те прощава. Ти отиде така от живота, света, че ти нямаше нищо от този свят. Наташа каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям той се луна на лицето на Усман бин Мазун и пророк саллаллаху алейхи ва саллям плачеше. И неговите двете очи бяха излязоха сълзи. Айша каза, че след смъртта на Усман, пророк саллаллаху алейхи ва саллям се луна на Усман и тя каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговите сълзи, че те толкова бяха повече, че те паднаха на лицето на Усман. Когато пророк на синът на пророк саллаллаху алейхи ва саллям Ибрахим почина, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че много добър човек Усман бин Масуд отива и при него и да се срещне с него. Аз Усман бин Афан каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям рецитира намаз джаназа на Усман и той рецитира 4 пъти Аллаху Акбар и някой казва, че само 3 пъти има. 4 такбират може да станат. Мутлиб бин каза, че когато Усман бин Мазун почина и изляза неговата джаназе и погребиха на него, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал заповед на един човек, че да докарате един камък. Камък беше много тежък. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде при него. Той взе своите ръце прави голи и Мутлиб каза, че онзи човек, който каза тези думи, той каза, че аз също сега гледам белостта на ръцете на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, до китките бяха голи и пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговите бяха много хубави
И когато те гледаха тялото на пророк Сасан, то беше много хубаво. След това той взе този камък и той дал това, остави това камък на гроба на пророк на Усман бин Мазун. И той каза, че това е моя брат и който ще от моето сместо ще почина, ще бъде погребен тук. Сунан Аби Дауд пише това. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахим за смъртта на Усман бин Мазун каза, няколко неща ще ви представя това. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахим за 2 хиджри разказва, че в края на тази година пророк саллаллаху алейхи ва саллям за своите последователи в Медина прави едно гробище, което беше известен с името Джанатул Баки. След това последователите бяха прогребени в това гробище. Най-първо последовател, който беше прогребен, това беше Усман бин Мазун. Усман беше от началните мусулмани, много добър и скромен и имаше предаността. След мусулманин, когато стана, един път той каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, позволете на мен, че аз искам да оставя този свят и да отида далеч от жена и деца и само за религия в религия да се моля и да постя, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям не позволил на него. И в предишния хутба аз разказах тази тема. Усман бин Мазун за неговия смърт. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям Мирза Башир Ахмад пише, че за Усман бин Мазун пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше много болка. В традиция пише, че след смъртта пророк саллаллаху алейхи ва саллям целувал неговата чия и след когато беше прогребен пророк саллаллаху алейхи ва саллям и остави един камък на главата на неговия гроб и след това понякога пророк саллаллаху алейхи ва саллям отивайки в Джанатул Баки се молеше за него. Усман беше първия преселил, който почина в Медина. Аз Усман бин Мазун, когато почина, неговата жена пише поема. О мое очи, и трябва да излизат сълзи на смъртта на Усман, този човек, който беше търсеше благодат на своя Бог. Той е много добър човек беше, който беше програма Баки и това място чисти. Земята на Баки стана светла с неговия смърт. Ние имаме болка в нашето сърце, което няма да свърши до смъртта и няма да промени моето положение за Усман. Това беше думите на поема на неговата жена. Атумела, който беше една жена от ансарите жени. Тя прави бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тя каза, когато ансар дадоха, избираха за хората, които преселили в Медина, Усман бин Мазун, неговото име излиза при нас. Атумела каза, че Усман бин Мазун живееше при нас. Той стана болен. Ние помагахме него, когато е почина и в неговите дрехи ние погребихме. Пророк саллаллаху дойде при нас. Аз казах, че Умела каза, че аз казах, че о Абу Саиб, нека Бог да ти благослови. Това беше кратко име на Усман бин Мазун. Пред пророк саллаллаху тя каза, че Умела, че нека Бог да ти благослови. Аз съм свидетелка за теб, че Бог ти е дал уважение. Тя чете тези думи изрече пред пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато слуша тези думи от нея, той тя пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал, ти как знаеш, че Бог наистина е дал уважение на него? Тя каза, че о моя пророк, моята баща и майка да дадат живот на теб. Аз не зная.
но то е желанието ми и думите ми. Пророк Сасам каза, че докато е Усман, той е починал. И аз се не надявам, че Бог ще му прощава. Но кълня се в името на Бога, пророк Сасам също каза, аз не зная, че какво ще стане за Усман. Има молитва, че не мога да казвам, че ще има уважение за него. Аз съм пророк на Бога. Умми слушайки каза, че кълня се в името на Бога, няма да кажа тези думи за някой човек, че той е така чист. И аз имах болка за това. Тя казваше, че аз заспах за тази болка. Имаше отношение, имаше положение. И тя каза, през нощта, когато заспах, гледах, че има един извор за вода за Усман. Това е извор за Усман. След гледайки този сън, аз пак отидох при пророка саллаллаху и казах този сън на него. Тогава пророк саллаллаху каза, че те са неговите думи. Този извор, който беше, Бог каза, че той е в рая, това са неговите дела, които изворите излизат там. Това пророк саллаллаху така той възпитаваше, че за прошка на Бога, да не казвате така за прошката на Бога. Да, когато в съня за Усман бин Мазун, неговите добрите дела, като един извор Хазрат Умар гледа, тогава пророк саллаллаху каза, да, това е истина. Иначе пророк саллаллаху знаеше, че тези последователи, които участваха в битката Бадър, Бог се радва от тях и също неговите молитви. И за него, както бяха желанието на пророк саллаллаху, това показва, че той имаше доверие, че Бог ще слуша неговите молитви и той ще получава уважение при Аллах. Но пророк саллаллаху каза, че не мога да свидетелствам. Муснад Ахмад бин Хамбал, тази тема е разказана така, че Харджа бин Зайд от своята майка каза, че тия каза, че Усман бин Мазун, когато почина, Харджа бин Зайд майка му каза, Абу Сайб, ти си чист. Твоите добри дни бяха много добри дни. Пророк съм слуша, че коя е тия? Тия каза, че аз. Пророк съм каза, какво казваш? Аз казах, че о моя пророк саллаллаху Усман бин Мазун, неговите дела и молитва бяха, че Бог ще прощава на него. Пророк саллаллаху каза, Усман бин Мазун, гледахме само добрината него. Наистина Усман бин Мазун беше такъв човек. Освен добрината не гледахме от него. Но също той каза, трябва да помнете, аз съм пророк на Бога. Но кълня се в името на Бога, аз не мога да казвам, че какво ще стане с мен. Пророк саллаллаху най-повече беше обичан от Бога. Той е обичан от Бога. Но Бог е за страх от Бога, че за себе си пророк саллаллаху каза, аз не зная, че какво ще стане с мен. И трябва ние също да имаме страх. И колко ние трябва да се обръщаме внимание да вършим добрини и да се обръщаме внимание да се молим пред Бога и винаги, въпреки това, винаги да се навеждаме долу и винаги да търсим милостта на Бога и благодати на Бога да търсим и да се молим, че със своя благодат и милост той да прощава на нас. Муснад Ахмад бин Хамбал книгата пише, че Умми Алла каза, че при нас Усман бин Мазун стана болен, ние помогнахме на него, когато той почина. В неговите грехи ние
дадохме, пророк Салесън дойде. Аз казах: Абу Саеб, нека Бог да ти благослови. Аз свидетелствам, че Бог ти уважал. Много уважение дал Бог на теб. Пророк Салесън: ти какво знаеш, че Бог е дал на него уважение? Ти каза: аз не зная. Моите майка баща даде живот на вас. Пророк Салесън каза: докато е въпрос, че наистина той е починал самът от Бога си. И аз се надявам добрина за него, че Бог ще прощава на него. Но кълня се в името на Бога, аз не зная. Аз съм пророк на Бога, че какво ще стане с мен. Тя каза, че след това аз не казах, че някой е чист. Но това, след това, аз имах болка и разказа същата сън. Тя разказва своя сън пред пророка Салесалам. В различните книгите на хадисите, традициите, тази случка е написана. Нека Бог да уличава неговото място в рая. Пророк Салесалам се моли за него. Винаги да уличава неговото място в рая. И трябва ние да продължаваме тези добрини в себе си, тези примери. Следващия последовател Вахаб бин Саад бин Аби Сар. Хазрат Вахаб, баща му беше Саад, племе Бану Амр бин Луид беше. Абдулла бин Саад бин Аби Сар беше брат му. Майка му Нумана бинт Джабер беше, която беше от племе Ашари. Хазрат Вахаб, неговия брат Абдулла бин Саад бин Аби Сар пишеше, че Корана, който отказа от исляма, неговия брат Муслим Мауд разияллаху анху така пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, един човек беше, който писаше неговите откровения. Абдулла бин Саад беше неговото име. В книгата Ал-Харбия той беше брат на Усман бин Зан. След това той пише, когато пророк се получаваше откровение, извикайки на него, разказваше, той пишеше. Един ден от Сидик от главата Моминин 14-15 и разказваше на него, когато пророк се присъединява това. Тогава от неговата уста, което беше написаше, той каза: Фатабаракаллаху ахсанул халикин. В стих 15 пише, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че това е откровение, написай това. Този човек не е мислил, че за другите стихове този стих наистина става един стих. Той мислил, както излиза тези думи от моята уста, и пророк също каза, че това е откровение. Така наузубилля мин залик, той направи за себе си Корана. Така той отказва от исляма и отиде в Мека. В победата на Мека, за онези хора, на които пророк също да бъдат убити, и то Абдулла бин Аби бин Сар също беше, но Усман разияллаху анху да защита на него. И това пише в историята така. Победата на Мека, Абдулла бин Сар, когато знаел, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям да заповед за него да бъде убит, той отиде при Усман бин Афан, че дайте защита на мен, и каза на него: о моя брат, преди това, че хора да убиват на мен, пророк саллаллаху да убива на мен, дай защита на мен. В това пише. Муслим отказа, че той беше скрит там 3-4 дни. Един ден, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям вземеше бейт от мекийците, от Усман разияллаху анху, вземайки на Абдулла бин Сар, отиде при него
и каза, че вземете неговия бед. Пророк саллаллаху за малко той чакаше и след това той взе неговия бед и така той пак прие исляма. Има много нещата, за които беше този заповед за него. За раздор и за проблемите, които той дал. Това не беше само един начин, че той отказа от исляма, затова беше даден заповед, че той трябва да бъде убит. Асим бин Умар каза, че когато Вахаб присели от Мека до Медина, той остана при Кулсум бин Хизм, пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Вахаб и Суайд бин Амр ги прави събратия. Те двама, които станаха братия в битката Мота, те станаха мъченици. В битката Бадър, Хандак, Оход и другите Худайбия той участвал. В Джамадил Ула 8 хиджри, в битката Мота той стана мъченик. Той беше 30 годишен, когато стана мъченик. Битката Мота какво беше? Табакатул Кубра казва така. То война Джамадил Ула 8 хиджри стана. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Харис бин Умер изпрати като посланик за Саре на Басра, когато отиде в мястото Мота. Шрабил бин Амр Усмани, Шрабил, той беше една глава на от Кесър. В книгата си Туларбия пише, той спира на него и прави мъченик на него. Аз Харис бин Умер, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, нямаше другите посланици, които бяха станаха мъченици. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям получил тази новина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше много, имаше болка за това. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям приготви за война. Хората бяха 3000. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че глава на тези Зайд бин Харса ще стана и давайки на един бяла знаме каза на него, че Харис бин Умер, където беше мъченик, там казвайте на хората на исляма, ако те приемат да, тогава искате помощта от Бога и да воювате с тях. Аз Вахаб също участва в тази война. Аз Абдулла бин Умар каза, искам да разказвам за тази война, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям за войната Мота, Зайд бин Харса го прави глава. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ако Зайд стане мъченик, тогава Джафер ще стане глава. И ако Джафер ще стане мъченик, че Абдулла бин Раваха тогава ще стане глава. И Джаши Умра също казват на тази войска. Един евреин, който беше там, в една традиция пише, там седеше един евреин. Когато той слуша на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той отиде при Зайд и каза, ако Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е истина, тогава вие трите станете мъченици. Тогава Зайд каза, дали ще дойде жив или не. Това е истина, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е истинският пророк на Бога и е посланик на Бога. Пророк съм получил новина от Бога за тази война за мъчениците. Една традиция пише, аз Анас бин Малик каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Зайд взе знаме и той стана мъченик. След това Джафар взе знаме и той стана мъченик. И след това Абдулла бин Раваха взе знаме и той стана мъченик. Давайки тази новина пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той имаше сълзи в своите очи. След това той каза, че след това Халид бин Валид взе знаме в своите и той победи тази война. Нека Бог да увеличава
мястото на тези просветители в рая. След това за няколко починалите хора ще разказвам. За техните джаназе ще рецитираме. Най-първо Мукаррам Малак Мухаммад Акрам Сахиб, който беше мисионер Руби Сисла. 25 април в Манчестър той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговото джаназе тук и след петичната молитва ще рецитирам неговото джаназе, иншаллах таала, излизайки навън. 9 февруари 1947 година в Гуджарат той се роди. 61 година той самия прави бейт. Той дойде в джамата. Мастер Мухаммад Мирза, неговия брат беше. Чрез него той прави бейт. Той написа една статия. Той пише, че в Рава дойдох да уча и след това прави бейт. И действа мястото Рава на мен. 62 година след бейт той представи своя живот за джамата. Правейки бакалавър, той взе шахид Мол Фазл. 71 година той стана мисионер. Третия халиф прави неговата сватба. Амтул Кайюм Сайба, който беше дъщеря на Моли Абдул Гафур Сайб. В Пакистан, в различните места и в другите държави той е служил в UK, Оксфорд, Манчестър, Глазго и Картъв. 30 години той служи. Той 48 години той служил на джамата. В UK Найб Афсар Джалсага много години той беше. 71-2 година той беше в Пакистан. От 73 година, 73 до 77 Гамбия. И след това отиде в Пакистан. 79 година до 80 година в Калте Табши Рава. 80 година до 83 година в принципал в Найджерия. И след това той пак в Рава отиде. 89 година той беше в Рава до 89 година и 218 година той служил в Великобритания. Той беше болен. До 7 година той свърши неговата работа. След това пак той взе тази служба и пак той служил на джамата. И в няколко предишни дни заради болестта вакф зиндagi винаги е вакф, но той не активно работеше. Ние може да казваме, че няколко месец не служи така на джамата и служейки той отиде при своя Бог. Амир Сахиб UK пише, че с много трудолюбив човек беше, много подчиняваше, много скромен човек беше. Каквато работа дадохме на него на джамата, той извърши своята работа и винаги даваше репорт. В джамията Манчестър там построиха джамията Аламан. За Малак Сахиб много работеше за джамията да събира парите. Атаул Муджиб Рашид Сахиб каза, Акрам Сахиб имаше много хубави атрибути, много добър и скромен човек беше и много проповядваше и работеше своята работа с много добър начин с халифа, много подчиняваше и силна връзка имаше. Маджид Сял Коти Шайх пише, че той имаше много хубави атрибути, най-повече, че за халифа и служеше на халифа система. За проповед той много имаше желание и когато четеше в Сялкоти Сайд каза, когато ние бяхме студенти в отпуските в нашето село, там също той проповядвал и Худам и Ансар и той не взе своя отпуск
и отиде за проповед. И винаги много подчиняваше на системата. Аслам Халид Сахиб, който прави сектори в Лондон, той каза, че той стана роднина на мен заради сватбата. Той беше негова роднина. След това пише, където той отиде за работи, с много добър начин той побеждаваше сърцата на джамата, хората на джамата. Когато беше болен, където той служил в Манчестър джамат, той много беше техни любим. С децата на джамата и с младите момчета много добър начин той отнасяше. Един пример той каза, че каза на мен, че тези деца сега са големи, те имат сватби. Един дете след сватбата си, когато първото дете се роди, през нощта 2 или 3 часа каза, че Мураби Сахиб, че синът се роди при мен. Акрам Сахиб каза, че аз мислех, че това какво време сега, може той сутрин да казва това на мен, но това обич, който той имаше с мисионера си, за той възпитаваше на него. Следващия това изречение, той отвори моето уста, той каза, Мураби Сахиб, аз правих договор, че когато Бог ще ми даде дете, най-първо ще ти разказвам. Сега ще дам новина на моя баща. Това беше обич. Имаха хората с него и той също обичаше на хората. Нека Бог да увеличава неговото място в рая, да прощава на него. За неговите роднини Бог да им даде търпение. Неговото джаназе тук е, аз ще рецитирам след петичната молитва, ще рецитирам джаназе. Другото невидимото джаназе, Чодри Абдул Шукур Сахиб е мисионер. Той беше сина на Чодри Абдул Азиз Сахиб Сиалкоти. 12 април той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. 10 ноември 1935 година той се роди, беше роднин Ахмади. Него дядо прави бейт в 1901 година. Господин Абдул Шукур Сахиб съвърши ЕФЕ, след това шахид и мулфазъл. И 56 година той дал своя живот на джамата. Преди това в Железница той работеше като клерк. И 62 година той взе изпитание за мулфазъл. След това 63 година шахид джаме. В Калтемал Сани той работи. И в различните офиси той работи в Рава. Работил. 4-та година отиде в Сералун. До 68 година той стана там. Декември 70 до 73 година в Гана. 75 до 78 година в Гамбия. Февруари 80 година, 86 година в Либерия той служи. В тези държави като амир и мисионер инчарж той служи на джамата. В 90 година той най-вакил от Табшир стана. Най-вакил Масани секретар комитет Бади. Най-вакил Масани той работил. И 95 година, когато той свърши своята работа, 2004 година, като реемплой той работи на своето място. Заради очите си, той 2004 година той свърши своята работа. Неговия син, доктор Абдул Сафур Сахиб, който живее в Америка, каза, че моя баща много скромен човек, трудолюбив човек беше в Либерия. Той работеше като амир и мисионер инчарж. И гледахме как той работи. Винаги с много труд той готвеше проповеди, Коран, хадис. И от Библията той вземеше много хубаво проповед на християните, мусулманите проповядваше и с много добър начин отнасяше с тях. След това той каза, че ние всички братя и сестри
за учението. Той ни дал много хубаво учение и ние всичките учихме много хубаво. Махмуд Тахир Сахиб, който е кайда муми в Пакистан, каза, че много мълчалив служеше на джамата, работеше за фармата и много добър начин светваше. Най-килотъпши Шейх Али Сахиб каза, че много скромен човек, много добър човек беше, много с халифи имаше силна връзка. Хайдар Али Зафар Сахиб от Германия, Наиб Амир, той каза, те Абдул Шукур има много атрибути, много скромен и мункасир мизаж, много трудолюбив и харчеше парите на джамата и много се страхуваше от Бога. За букшоп на джамата в лайбрерия, който беше с много добър начин той правеше работа и парите, които идваха там, той построи джамия и дом за мисионер. Там имаше библиотека и място за гостите и джамия, имаше място за мъже и жени и мисионер център беше и джамията беше построена със своята работа. Той работеше с служителите, работниците. Той изкарал пари първо, след това също работеше с другите работници. 86-та година е дали сърца, когато взе чардж от него. Когато той идваше от там и джамия и че много труд той свърши своята работа. Той каза, че един мубалиг е купил това място преди мен. Сега Бог ми дава милостта, че аз построих джамия. Сега вие и може да правите проповед това. И те са благословие на Бог, който Бог ни дал. Той беше муси, той застави и жена и 3 синове и 2 дъщери изостави след. Нека Бог да увеличава неговото място в рая. Трето джаназе е невидимото. Господин Марак Сале Мохамед Сахиб, Молем Вакфедид, 21 април 2019 година той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговото прадядо Малак Аллада Сахиб, той беше последовател на обещания Масия алейхи салату ва салам, който гледайки затъмнението на луната и слънцето, той прави бейт и отиде в Кадиян и прави бейт в ръцете на обещания Масия. Баща Гулам Ахмад Сахиб беше първите мисионери. Неговите баща също беше молим, учител, религиозен учител. 59-та година той се ражда. 76-та година той не може да влиза в джамия. Затова в Котри той отиде да работи в една фирма. Неговия син пише, мой дядо Малак Гулам Ахмад Сахиб, който беше молим, когато отиде в Котри, той не хареса мястото. Той веднага му каза, че изостави работата си и с вакфедид дай своя живот като религиозен учител и така той се върна. Той беше женен. Там той имаше 450 рупи. Когато той дойде в молим класа, това за молим от джамата за него. Само 135 пари той получил. Но той казах, че то е много уважение, което Бог ми дал възможността да служа на религия. 1/4 и 1/3 за заплатата, той започва работа, преди това работеше за материалните неща. В Нагар Паркър от 79-та година много трудно време беше. Неговия син беше, който е мисионер. Моята майка каза, че Нагар Паркър в едно село, Абасър, когато отидохме там, дълго време там нямаше къща. Това баща ми
През деня докарваше вода и през нощта те правиха тухли. И когато правиха тухли и двама построиха там една къща. Там нямаше място къде да живеят тези началните мулимин. Давайки жертва там, те живееха там. Сами те докараха вода и така и земята и правиха тухли и така построиха една стая и не взеха нищо от джамата. Takže неговия син беше в Нагар паркаш. В Нагар парка те нямаха възможността. Когато идваше за митинг, той докарваше и лекарства и другите храна. Той живееше в далечното място. Един митинг той дойде. Когато той се върна, той забрави място в пустинята. Той забрави пътя си. Той не може да разбира пътя и така забрави. Потом неговата вода свърши. В Синда има много топлина, заради жажда и той препадна. Там той лежеше по това време. Двама мъже с камилите отидоха. Те гледаха, че един човек е препаднал там. Когато е казал, един доктор казал, той даваше лекарства на хората. Той беше известен като името на доктор, лекар. Те бяха хората, които знаеха на него, дадоха вода на него и докараха в своето село и там той прекарва нощ и следващия ден отиде в своя къща. Той казва, посветваше за молитвата на хората. Винаги се молеше тахаджуд. И когато почина там, той се моли тахаджуд молитва. С много добър човек беше, отнасяше с много добър начин хората. Ако някой не отнасяше добър начин, винаги показваше търпение, не даваше отговор. За хората той имаше много силни връзки. Много известен беше. Хората дадоха своите пари за него. В селото имаше проблем, той поправише тези проблеми в семейството. Той беше муси. Изостави жена, 3 дъщери и 3 синове. Той изостави Сулейман. Мубарак е Мунир Сахиб. В Буркина Фасо той е мраби силсила. Затова той не може да се върне в Пакистан. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и да прощава на него и неговите деца също. Същото желание и ятва да служат на религията. Нека Бог да даде възможността на него. Четвърто джаназе невидимо Моше Джума Сахиб. Той беше от Танзания, 13 март. Той почина инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. От 33 или 4 година той се роди в Морагборо. 67 година той влиза в джамата. Така е случката, че ходите на сунни, там имаше традиции, че хората някой починаха, те правиха хатам и акика също правиха за децата, които починаха на едно място. Че ходят на сунни за децата акика те правиха, които в малко време, които детеството почива, а не за голямо дете, че много има начин за храна да ядат. В ислямското учение няма такава учение. Така ходите правиха така. Затова имаше болка за това. Той, гледайки на мусулманите, беше много тъжен. Се молеше пред Бога, че моя Бог, че изпрати на Иса алейхиссалату вассалам, той да прави на исляма и да даде живот на исляма.
мисионер Часа каза, че както той каза, когато той се срещна с мисионер Джамилур Рахман Рафик Сахиб, който е сега вакил Ишад в Рава, Пакистан. Когато той се срещна с него, той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговата традиция, онзи човек, който не е знаел за имама на епохата си, той ще умре смъртта на неграмота. Тогава той каза, че аз не вярвам в обещания Месия, затова не съм мусулманин. Така той мисли. И веднага той прави бейт тогава. След бейт отиде в селото си, на своите сестри и братия, той роднини, на приятели той проповядвал и събирайки на всичките, и той дал ги с обещанието на обещания Месия алейхи салам в същата година. Неговия брат Еди Салман Сахиб, който е починал, и Джума Сахиб, жена му, те станаха Ахмади, правейки бейт влязоха в джамата. Много хора станаха неговите врагове, но бавно хората влязоха в джамата и мукени в неговото село. В другите села там джамат има сега много добър джамат. Мисля, че аз каза, Макуни е един пример, много хубав джамат от Морогоро регионал и с него това стана този джамат. До смъртта си от неговите всичките дела показваха, че той е обича на халифа и на мисионерите и на главните хора на джамата. Той много уважаваше и много спазваше системата на джамата. За проповед той имаше много желание и винаги проповядваше веднага, когато имаше възможността, и раздаваше данъка закат по пътя на Бога. Винаги той имаше желание, че когато ще има пари, той да дава пари по пътя на Бога. Той каза, че този живот е нищожен. Той беше муси и казваше на хората да станат муси и спазваше молитва, беше пример за хората. Петте молитвите спазваше в десата и казваше, че те също да се молят. Се молеше тахаджуд намаз и много молитви той помнише от обещания Месия алейхи салам. Четеше книги на обещания Месия алейхи салам. Неговия син Шамун Джума Сахиб, който е учител в Джамия Ахмадия, Танзания, каза 87 година и до 200 година ние трима братия учихме в Джамия Танзания. Там Мубашир курс има. Аз помня, че един път в отпуск ние братия говорихме помежду си, че един брат да изостави своето учение и да помага на роднините. И казахме на своя баща за това. И той се ядосвал от нас, че Джума Сахиб неговия син каза. Аз не винаги помня този ден, че баща ни беше ядосен и каза, че да поповаваше на Бога и четете в джамия и да не изоставят учението на джамия. Той е дал душата на служението на джамата на своите деца. Трите деца. Нека Бог да прощава на него, да уличава неговото място в рая и неговите деца също да станат служители на истински служители на джамата и на исляма. Както ви казах, след молитвата ще правя джанази за всичките. Едно джанази Мулак Акрам Сахиб е тук и излизайки навън ще чета. А тук в джамията стоейки да участвате.
में शामिल हों। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر